Прекрасни мои газелки! Днес искам да ви покажа една туника, която сме изработили от масло. Маслото е материя, която пада тежко, еластична е и издържа на многократни пранета. Нещо, което е много важно при нас пухкавите дами, тъй като знаете, много амортизираме дрехите и това е изключително важно в времето да можем да си запазим тоалетите, които си купуваме. Освен в зеления цвят, момичета, който ме виждате, сме взели и в предвид любителите на черното. Затова сме направили туниката в класическо черно с луксозна дантела, която е еластична. И момичета, тъй като знам, аз самата имам комплекс от това да ми се виждат ръчичките тук. Заложили сме на дантела, която е еластична, ръкава е достатъчно широк и отблизо всъщност не се вижда тази мръвка, която дори и аз крия. Така че бъдете спокойни. Всяка наша пратка се изпраща с опция за преглед и тест и сами може да се видите в огледалото, например в Еконт или пък Спиди. Така че, момичета, това чудесно предложение може да откриете в сайта, където да се свивки не е срамно. Газела БГ. Изпращам ви много сладки целувки.